Следват минутите за здраве с една много важна тема, свързана с високото кръвно налягане. Както знаем, повечето болести идват от този проблем и затова той никога не губи актуалност. Така ли е, доктор Неделя Щонова? Точно така, Александър Кадиев и Деси. Благодаря. На 17 май... Ти си Александър Кадиев, аз съм и Деси. Ти си просто Деси. Няма хора сме така. Да? Извинявай, Неделя. Малко в аванс една действително важна тема. Започваме с усмивка, но е сериозна. На 17 май е Световния ден за борба с артериалната хипертония. И оказва се, че само между 20 и 25% от българите се явяват по своя инициатива на профилактичен преглед и много от тях остават изненадани, когато лекарят им съобщи стойности на артериалното налягане високи. Нерядко хората, на които се регистрират нива от 160, 170, 180 на 100 мм живак, ги приемат като нормални и не намират нищо притеснително и тревожно в този факт. Но ние, невролозите, а също кардиолозите и личните лекари, намираме това за тревожно и апелираме към по-голяма обществена чувствителност към проблема. По този повод следва един, надявам се, полезен разговор по темата «Кои са най-новите стратегии за предпазване от високото кръвно налягане?» В студиото е професор доктор Арман Постиджиан, който е председател на Дружеството на кардиолозите в България, началник на отделение по кардиология към клиниката по кардиология в Университетска болница Света Ана. Има три специалности – обща медицина, вътрешни болести и кардиология. Здравейте, професор Постиджиан. Добър ден. Ако използвам риториката, аз съм просто Арман. Просто Арман. Добре, влизаме в темата. Просто Арман, да ви казвам. Арман, не мога така. Професор Постиджиан, сега артериалната хипертония като стойност, като разпространение, като тревожност, като нещо, което отнема животи, е голям проблем. Добре ли е контролирана тя в България? Директно стрелята в целта. Да. Край на краищата, това трябва да кажем, че контрола на артериалната хипертония в световен мащаб, включая и в България, се подобрява. Последни данни, които имаме от нашата страна, показват един контрол на 50% от хората, които знаят, че са хипертоници. Което е един, бих казал, приличен резултат. Резултат, към който трябва да се стремим да подобрим в бъдеще. Но със сигурност през последните години, ако погледнем какво е развитието, показваме едно подобряване на контрола на повишеното артериално налягане в България. Казвате контрол, стреляме директно. Напоследък вие, кардиолозите, употребявате едно интересно понятие – маскирана хипертония. Сега това е нещо опасно и важно. Какво да разбираме под понятието маскирана хипертония? Понятието е директно. Да. То отразява това, че тази хипертония е неуловима за нас по обичайният начин, по който измерваме артериалното налягане. Обичайно пациентът идва в лекарският кабинет, лекар измерва неговото артериално налягане, но понякога се случва то да е нормално, защото просто прегледът се осъществил, да речем, след обедните часове, когато стойностите, следвайки своята характеристика, са абсолютно нормални. Да. Обаче прави впечатление, че една част от тези пациенти имат необясними неща. Примерно, направи се ехокардиография, имат левокамерна хипертрофия. Да. Или имат бълтък в урината, т.е. имаме засягане вече и на бъбрек. Тогава всъщност се установява, че при една непалка пропорция, приблизително между 20 и 30% от тези хора имат повишено артериално налягане, което се установява или ако те си измерят кръвното налягане в къщи, или чрез поставяне на холтерен запис в рамките на 24 часа. И тогава се вижда, че повечето стойности отговарят на дефиницията на артериална хипертония. Как да мерим, кой е правилният начин да мерим кръвното налягане, например, в рамките на една седмица? Защото тези стойности са една безценна информация. Как предлагате вие да я структурираме? Пак изключително важен въпрос. Наистина, информацията, която може да получим, когато въвлечем пациента в цялостният процес, би могла много да ни помогне. Да. Правилото за домашно измерване на артериалното налягане е наистина то да бъде осъществено в рамките на една седмица. Една седмица, мерим. И нещо изключително важно, не единичната стойност е тази, която ни интересува. Нищо страшно няма, ако пациента установи, че едно от тези измервания е 170, 180, стига това да не води до симптоматика. Да. Всъщност най-накрая би следвало да се махнат стойностите от първия ден, където чисто емоционално човек реагира и стойностите са по-високи, и да се видят средните стойности в рамките на този едноседмичен период. Тоест гледаме тенденцията, гледаме осреднената стойност.
това е нещо, което налага в края на краищата да се предприемат или не мерки. И кога, при какви стойности трябва да се или да не се предприемат? Тук стойностите са малко по-ниски. Ако приемаме за нормални, тези, които лекаря мери стойности от 140 на 90 мм живак, измерени в лекарският кабинет или тъй нареченото офисно артериално налягане, домашни условия, именно заради отсъствието на лекар се приема една по-ниска прагова стойност. И това вече е стойността 135 на 85. Добре, и ако то е сума сумарум над 135 на 85, това означава ли, че кръвното налягане не е добре контролирано? Това точно това означава, че кръвното налягане не е добре контролирано. И между другото, това е една от дефинициите как да се диагностицира артериална хипертония, която също е позволена. Това е много важно, което казвате, много полезно. Също друго напоследък, сега фокусирането върху тези прицелни агресивни стойности 120 на 80, сякаш напоследък не е толкова тенденция, либерализираха се тези ниски стойности. Кога кръвното е нормално? Трябва все пак по някакъв начин да разграничим нещата във времето, защото никой не се ражда хипертоник или не се ражда с тенденцията си за сърдечно-съдово заболяване, с малки изключения, и оттам насетне нещата се променят. Имаме определено неща, дали 120 или 130 е по-добре от 80 или 90. Мисля, че твърдо обременяващо е да се запомнят конкретни неща. Не случайно, наистина, 140 на 90 беше сложен като праг. Да. И автоматично, и като цел на поведението ни. Не медикаментозно и медикаментозно. До тази стойност, при стойности измерени от лекаря, ние приемаме, че една хипертония е добре контролирана или не. И това ни служи и за диагноза. С оговорката, че ако използваме домашното налягане, то е малко и това с 5 мм живак по-ниски като стойности. Професор Постиджиан, медицината е изкуство и когато говорим за цялото изкуство на медицината, без съмнение един лекар да прецени какъв е глобалният риск на един пациент, защото никога не разглеждаме изолирано. Ами той пуши, той има обиколка на талията, има стрес, не спи. Как се прави оценката на глобалния риск и кои са рисковите фактори, върху които можем да влияем? Много лесно е да се говори как се прави. Да. Реално, мисля, че най-трудното е това да се осъществи. Това налага по някакъв начин промяната на мисленето от страна на лекаря. Той да има тази концепция и да използва всеки момент, в който... Използвайте веднага всеки момент сега в ефира. Да мотивираме зрителите. Да се използва самият лекар. Първо трябва да бъде изключително мотивиран и да използва всяка възможна среща със своя пациент, така че да обърне внимание не на конкретния повод на срещата, който може да бъде нещо друго, но да обърне внимание върху концепцията за рисковите фактори, които в действителност се натрупват. Ако човек има само повишено артериално налягане, риска е един, но ако към това се добави промяна в кръвната захар, промяна в нивата на лошият холестерол, заседналият начин на живот, стреса, нещата стават коренно различни. Затова трябва да знаем стойностите, цифричките, нали? Както се едно от мотото, знай своите цифрички. Колко ти е артериалното налягане, колко ни е пулса, колко е кръвната захар, гликирания хемоглобин. Сега тази година мотото е нормални стойности на артериалното налягане, нормален сърдечен ритъм. В тази връзка как да я обясним? Ами, вие вече подигате въпроса, защото действителност на 17 май е Международния ден на артериалната хипертония. Да. И концепцията за познаване на стойности е една изключително важна концепция като цяло, наистина на всеки един от тези рискови фактори. Сега, тази година, това е първо е традиционно нещо, което се отбелязва в България, поне в последните 10 години ние го осъществяваме. Дружеството по кардиология какво е замислило за 17 май? Не само, дори Дружеството по кардиология, Българската лига по хипертония, която е пионер, Българският червен кръст, Асоциацията на студенти медици в България, които изключително много ни помагат. Идеята и въобще тенденцията е да се организира една национална кампания. Смятаме да обхванем 11 града, където да има определени пунктове на различни места, в които хората да могат да измерят своето артериално налягане и да имат времето по някакъв начин за елементарен разговор, където отново да се въведе тази концепция. Много важно е, че мерането на артериалното налягане също ще стане с технология, която ще позволи оценка на това дали има епизоди на предсърдно мъждене. А защо? Защото всъщност се оказва, че хипертониците имат поне два пъти по-висок риск от предсърдно мъждене спрямо хората, които имат нормално артериално налягане. Да.
И второто важно нещо, защо? Защото към 21 век ние знаем как като медицинско съсловие да профилактираме тези пациенти от най-сериозното осложнение, което е мозъчният инсулт и периферният. А той при хората с предсърдомъждение 4 пъти честотата на инсултите е много по-тежки, по-инвалидизиращи, 4 пъти по-често се срещат. А сега една голяма друга група хора, пациенти, на които всички ние сме длъжници, това е групата на прехипертониците. Нали, това е пак едно състояние. Обратимо ли е? Как можем да влияем? Медикаментозни, немедикаментозни подходи? Това е интересна концепция и винаги, ако се замислим не само в областта на артериалната хипертония, но и в областта на захарния диабет и в областта на деменцията, се опитваме да обхванем едно състояние, което не е още самата диагноза, а е непосредствено преди това. Факт е, че и при прехипертонията има по-висока честота на индивиди, които ще станат реално погледнато хипертоници. Ще дам отговор и на предходният ви въпрос, защото всъщност най-важното нещо от моята камбанария е, окей, медицинските специалисти имат своето познание, пациентите имат своите нужди. Да. И точно областта напред заболяването е стадия, в който ние трябва да намерим времето и мотивацията как да въвлечем пациента в цялостният процес. Дълбоко вярвам, че ако един индивид е въвлечен в процеса на взимане на решения за своето здраве, той ще бъде след това много по-мотивиран, така че да може да държи много хубаво под контрол своите рискови фактори. Двама трябват, като в тенгото е, но пациентът е активната страна. Пак правя оговорката, че това изисква няколко активни страни. И те няколко трябва да бъдат активни страни. По отношение на лечението, професор Постиджан, сега артериалната хипертония е нещо такова, че когато веднъж дойде, тя се самоподдържа и лечението не спира. То доживотно ли продължава? Просто това е така, защото никога нямаме една единствена причина, която поддържа повишените стойности на артериалното налягане. Да. Не е случайен фактът, че тук имаме и много генетика. Ако генетика. Имаме двама родители хипертоници, шансът ти да си хипертоник вече е приблизително 50%. Ако към това добавиме факторите на обкръжаващата среда, нещата нарастват още и още. Мисля, че обаче по-скоро пак в контекста на комуникацията с пациента неправилно е да се фиксират определени срокове или определена продължителност. Това по-скоро натоварва. Това натоварва, но знаете ли колко хора, като си видят нормални стойности, те спират да пият лекарствата? Това са нормални стойности на базата на определени действия, на базата на това, че човек е разширил физическата активност или е променил начина си на живот. Винаги е комплексно, нали? Винаги е комплексно. На медикаментозна терапия. Ако ние преустановим някои от тези явно вършещи работа неща, да, то тогава тия стойности отново ще станат високи. С което най-накрая какво се прави? Доказва се, че човек е хипертоник и че той ще трябва да му се обърне внимание. Има ли някакви нови препоръки за поведение, лечение и подход към повишеното кръвно налягане? Новостите, ако са новости, наистина са в процеса на въвличане на пациента със сигурност, т.е. информацията, която имаме от домашното измерване, информацията, която имаме от холтерното измерване е безценна, за да можем по някакъв начин да определим риска на пациента. Глобалният риск, тези стойности в край на краища, дори ако се хвана за един холестерол, той е коренно различен, в зависимост от това дали говорим за човек след преживян миокарден инфаркт или говорим за човек, който има само единични рискови фактори. Мисля, че начина по който това се държи под контрол е точно чрез правилно познание. Последен въпрос. Може ли един човек да е хипертоник и да няма оплаквания? Може. Може. Спокойно. Съвсем може. Добре, пак ще ви поканя. За съжаление, времето ни изтече, но пак ще ви поканя, защото е важна тема. Благодаря ви, пожелавам ви успех. Както стана ясно от разговора с професор Постиджан, с много малки промени в начина на живот можем да работим за профилактика и контрол на кръвното налягане. Обаче ни трябва мотивация. Има някой, който може да разпали искрата на нашата мотивация. Ние, професорите, ето сега в България идва и Боб Дойл, лектор, треньор на тема Закона за привличането. Един от експертите поканени да участват във филма Тайната и на 16 май той ще бъде тук в България. Ние сме медиен партньор на инициативата. А ето сега вижте едно интервю, което аз направих с него в Лос-Анджелес. My whole journey
Цялото ми пътуване в света на личностното развитие започна с фитнеса, с физическата трансформация. Бях човек, който никога не спортуваше. Бях бавен, уморен от живота, инертен. Изобщо не бях активен. Докато един ден, тогава все още работех в корпоративния свят, колабирах. Озовах се на пода в офиса, с интензивна болка в сърцето, изпотен, с болки в корема. В един миг осъзнах, че това е звън, че това е зов за пробуждане, към мен самият. Бях на 35 години. Отидох в болница, направиха ми кардиограма, много изследвания и лекарят каза, че имам сериозно възпаление на червата. Болницата се оказва повратна точка в живота на Боб Дойл. Там той научава за програмата «Тяло за живот» – 12-седмичен тренинг, посветен на физическата трансформация. Бях пълен, не много подвижен и напълно разбрах, че с това да съм лоена топка, не излъчвам сериозност, респект и интелект, а около мен щъкаха мъже с плочки и яки мускули. Спомням си, че доста се почудих как е възможно за 12 седмици човек да се промени толкова. How's that even possible in 12 weeks, you know? Оказва се обаче, че е възможно. Надъхан с достатъчно мотивация, Боб Дойл се сбогува с инертността и спира да бъде пасивен наблюдател на живота си. Ясно знаех защо трябва да направя тази промяна. Да, исках да се чувствам по-добре, да, исках да съм по-слаб, но най-вече исках да се уверя, че мога да имам истински ангажимент към себе си. Исках да имам обещание и изискване към моята воля. И да докажа на себе си, че където и да се намирам, каквито и да са условията, мога да спазя обещанието към себе си. И го спазих. За тези 12 седмици направих всичко. Всички тренировки, всяко упражнение, никога не пропуснах хранене, не наруших режима. Не се скатах нито веднъж, дори знаете ли, така бях отдаден на идеята за промяна, че когато синът ми се раждаше, аз бях в родилната зала и дори в операционната пиех фрешове и после си правих плодова салата. Бях на 100% посветен. И окей, имах добри резултати, обаче не ми стигаше. Исках да имам изключителни резултати. Боб Дойл прекрасно осъзнава, че законът за привличането изисква действия. Интервюира хиляди хора, променили успешно телата си, търси коя е работещата тайна на промяната и открива дисциплината на фокусираното решение. When you got a really successful transformation. Когато имаш наистина успешна трансформация, това не е свързано толкова с храненето, нито с упражненията. То тръгва от нагласата и е най-напред в главата. Да действаш, да мечтаеш, да планираш велики неща за себе си, тялото си, формата и здравето си. И да знаеш защо го правиш. Около мен имаше хора, които разказваха как по-млади приятели са умирали пред очите им от инфаркт. И когато се случи това, да видиш смъртта в очите, решаваш да се промениш и да живееш с истински ангажимент към себе си, здравето и бъдещето. Но защо трябва да се чакат подобни драми? Трябва да отключим истинския потенциал в себе си преди драмите. В крайна сметка тук изобщо не става дума само за едното атлетично тяло. Става дума за нашият ум, душа и вътрешна нагласа. Победи себе си и ще спечелиш хиляди битки, си казва бъдещият световно известен мотивационен лектор и се посвещава на практическата готовност за промяна. За тези 12 седмици не излъгах себе си нито веднъж. Не се отклоних от хранителния план, не пропуснах тренировка. Ако го бях направил, щях да се чувствам ужасно. Защото моята лична вътрешна нагласа за успех щеше да ме е предала. Но това не се случи. Тя не ме предаде. След всичките интервюта осъзнах, че процесът на трансформация е много повече от фитнес. Това е само начин да екстернализирам промяната, да й дам очевиден външен изглед, но реалният процес започва вътре. Първо вътре. Да си представиш тялото, което искаш, да култивираш нагласата за вътрешна промяна и да визуализираш тази промяна чрез медитация. Най-лесният начин да бъде представен закона за привличането е човек да мисли за себе си като за магнит. Според този закон, подобното привлича подобно. Ако чувстваш здраве, привличаш здраве. Но ако ти се чувстваш ужасно, огнетен, уморен, изпращаш навън този сигнал, тези силни вибрации и Вселената ти отвръща със същото. Вече е научно доказано, че утвърждаващата мисъл е стотици пъти по-мощна от отрицателната и че вътрешното спокойствие има терапевтичен потенциал.
Now I walk the dog and I walk to the beach and I just, you know, every Сега не правя фитнес така обсесивно и силово както преди. Сега ходя по брега, тичам леко с кучето, правя йога, стречинг, тренирам някак по-спокойно. Моята духовност се промени, нарасна. Сега имам по-добро разбиране за Вселената и нещата. Движи ме това, че искам да се чувствам добре, да създавам собствената си действителност спокойна и хармонична. Не искам напрежение. Не искам да чувствам тежестта на задължението. О, сега трябва да ходя на фитнес и да го правя на сила. С времето човек осъзнава, че всичко влиза в живота ни през един своеобразен филтър, който пропуска само нещата, чиято вибрация съвпада с нашите мисли. Ето защо аз често си мисля: добре съм, аз съм добре, чувствам се прекрасно и благодаря. И онова, за което мисля, онова, в което вярвам и онова, което очаквам, се реализира. Вселената ми го дава. Докато гледахме това видео с професор Арман Посейдян, точно за това си говорихме и се обединихме, че понеже мотото тази година е знай своите цифрички, знай своите стойности, идеята е, когато човек има трансформация, психическа или физическа, ако отслабва, после да го задържи. Нали, това е много важно, да задържим свалените стойности, с една дума. И своята философия, доста симпатичен. Доста симпатичен. Ваш гост. Да, също както и вие. Благодаря ви. Дей, Сашо, сега с тебе. Да, как, интересно, както винаги. Благодарим ти. Очакваме те другата седмица във вторник. Разбира се, по традиция. Във вторник ще водя Боб Дойл и няма да съм тук, но съм подготвил едно много интересно интервю с основателя на Международното общество по нутригенетика и нутригеномика в щатите. Го направих пак. Бъде с нас, ще се видим в четвъртък. Абе, духът на здравето пак ще бъде с нас. Да, да. Нали? Да. Добре, а сега преди обед продължава, вижте с какво.